Искам да подчертая дебело, че в България няма достатъчно светлина за производство на зимен домат. Ако имаме един земеделски производител, който сега иска да си направи оранжерия и иска да изхранва своето 4-членно семейство, какво би препоръчал? Откъде да започне? Едно 4-членно семейство може спокойно да се припитава и да се издържа с една 5000 квадратни метра оранжерия без никакъв проблем. Е ли много висока инвестицията в едно такова нещо? Много хора ме питат дали вашите оранжерии стават за проект. Искам да кажа, че не оранжериите са за проекти, а по-скоро проектите са оранжерии. Според тебе бранша в България изостава или се движи адекватно, така да го кажем, на търсенето? Не знам как ще прозвучи, но мисля, че малко изостава наистина. Здравейте на всички в поредния епизод на подкаста на Новек от Пловдивския панаир. При нас е един дългогодишен наш партньор в изграждането на оранжериите, Ана, представител на испанските оранжерии има за Балканите, нали така? Представи се, ако обичаш. Казвам се Ана, както каза колегата, работиме с испанско производство оранжери. Работиме от 12-13 години вече, може би на българския пазар, на македонския. Съм служител на фирмата, менеджер за Балканите. Можем съвсем спокойно да се похвалим, че изградихме доста добри работещи проекти в България, в Македония, в Молдова. И радваме се на добър успех всъщност. Искахме да зададем следния въпрос. Какъв е, ако имаме един земеделски производител, който сега иска да си направи оранжерия и иска да изхранва своето 4-членно семейство, какво би препоръчал? Откъде да започне? Тунелна оранжерия ли, блокова оранжерия ли, да има ли отопление, да няма ли отопление, какви култури да гледа, кое е не най-безрисково, ами по-скоро някакъв баланс между риск и рентабилност? Това е едно от най-важните неща при плануване за започване на този вид бизнес, тъй като аз ще говоря обаче по професия съм и агроном и ще говоря малко от страна на агрономията, на менеджерството. Смея да кажа, че имам поглед върху нещата. Още когато започнахме, наистина, проучвайки преди започнем да работим в България, проучихме пазара, климата и още преди да започнем, наистина, ние имахме един готов модел, препоръчителен за работа, тъй като тук срещнахме така малко разногласие в това да има ли отопление една оранжерия, колко трябва да бъде голяма. Мога смело да кажа, че да отопляваш оранжерия под 5 декара, под 5000 квадратни метра, наистина е грешка. Определено грешка. Тоест, реално вие, когато сте стартирали тук, сте предложили на базата на агрономическите ви познания, на база на територията, на базата на ноу-хауто на има, сте предложили готов модел, който според вас е рентабилен. Точно до каква така степен той се отхвърли или го приеха? Приеха го не голяма част, много малка част от нашите клиенти, тъй като съобразявайки се, по-скоро беше приоритет програмните мерки, които стартираха, въпреки че можеше да се съобразят и двете неща всъщност. Обаче тук има малко една народопсихология, която хората мислят, че трябва да се продават домати декември, януари. Искам да подчертая дебело, че в България няма достатъчно светлина за производство на зимен домат. Температура може да осигуриме, но светлината не можем да осигурим, което означава, че няма да успеем да се пребориме с Гърция и Турция. Абсолютно. Което означава, че продукта, който ще изкараме, първо ще бъде много малко количество и второ ще ни бъде много по-скъп. Но в същото време има смисъл на по-късните домати, когато оранжериите в Гърция и в Турция попрегреят, така да го кажем. Тогава идва силата на българския домат и българската краставица.
Добре, а по-екзотичните култури, като такива зелени подправки, Ами, салати. Даже това тук що говорих с един колега твой, който прави череши, оранжерия да, с точно череши, така, 30 да. декара Да, череши. да, точно така, да. Ами, вижте, в България се консумира повече домати краставица като салата, но все повече последните години се наблюдава консумацията на зелените, на листните салати. И наистина това е един отрасъл, да го наречем, или по-различен вид култура, който за България може да се държи, да се произвежда целогодишно, тъй като те не изискват висока температура, държат се добре на ниските температури и биха били много подходящи за начинаещи, особено за начинаещи. Също и подправките. И Много подправките, подценявани. да. Въпросът е, че ние напоследък се наблюдава така едно по-различно раздвижване в сектора и не всички говорят само за домати и краставици. Вече да. Да, вече да, Вече да. но Добре, струваше да доста. се върнем на въпроса едно. 4-членно семейство. Какъв е оптималният размер за една оранжерия? Какъв тип, откъде да започнем? Какво би препоръчала, така да го кажем? Като стандартизирана, защото потребителя наистина трябва да хване това, което и ние винаги се целиме, нали? Да консултираш от А до Я. Тоест ти му казваш, работи 2 декара оранжерия или 1 декар оранжерия, нека стартирай с тунелна, не дей с блокова, нали? Или примерно стартирай с блокова, не дей с тунелна, заложи на тези и тези култури, в зависимост от географския регион, който се намира. Какво би препоръчал? Всъщност на това ни се дължи успеха в България, защото в България работят много колеги от много страни, както и локални фирми, но метал може да си закупите от всякъде, това не продава. Продава наистина ноу-хауто, продава сервиза, който даваш на клиента. И относно въпроса, който нали, задавате, едно 4-членно семейство може спокойно да се припитава и да се издържа с една 5000 квадратни метра оранжерия без никакъв проблем, да си я обработва дори, да си я обработват. Не е ли много висока инвестицията в едно такова нещо? Добре ли е да мине през програми? Айде, инвестицията е инвестиция, въпросът е възвръщаемостта. За колко години според тебе може да се възвърне една такава инвестиция, ако работиме с програми 50% субсидия и ако не работиме с програми? Относно програмите, винаги е по-добре да се мине през програми, защото това е една помощ, която изобщо не е малка. Мога смело да кажа, че не е малка. Още повече, че научихме се вече да работиме с програмите и няма никаква разлика. Много хора ме питат дали вашите оранжери стават за проекти. Искам да кажа, че не оранжериите са за проекти, а по-скоро проектите са оранжерии. Да, точно така, да. Другото, което е много интересно, което аз бих добавил, нали, като това, че когато имаш проект, той ти позволява да стоиш по-добре пред банката, която може да те финансира, нали, защото едно е да отидеш и да кажеш, аз никога не съм се занимавал с земеделие, дайте ми пари за оранжерия. Друго е да отидеш да кажеш, аз не съм се занимавал с земеделие, нали, искам да направя оранжерия, ето ми проекта за оранжерията, нали, доверил съм се на специалистите от ИМА, примерно, и това са ми количествените сметки, това е прогнозният добив, който имам, това е субсидията, която имам и всичко е един вид е проверено и разработено. Не? Тогава разликата е огромна и по някакъв път това преобръща камъчето за едно решение, нали, дали да си намериш правилния партньор, дали банката да те финансира. Точно така, това е много важно и много тежи и много помага. После искам да подчертая, че при всички положения трябва да се направи проект, защото наистина е немислимо в днешна дата, в 21 век, да започваме да правим и какъвто и да е било бизнес без проект, нали така? Така че
правейки го... Мисля, че по ЗУТ е до 200 квадрата ли не се изисква Да, разрешително за строеж? не Нали? знам дали Всичко... има промяна тази година, все още не съм го погледнала ЗУТ. Говореше се, че ще има промяна, но до 200 квадрата, над 200 квадрата, вие сте длъжни по ЗУТ да си направите проект, така че така или иначе проекта ще го направите. Защо да не се възползваме от европейските мерки, които, пак казвам, много помагат. Не са тежки, повярвайте ми, изобщо не са тежки. Много хора се плашат. Когато се занимават професионалисти, било с продажбата на оранжерии, било с изграждането на оборудване вътре в оранжериите, и било с проектите, наистина не е чак толкова сложно, колкото всички си мислим. Да, просто въпросът е да намериш правилните хора, с които да Точно работиш. така, да, много важно. Правим впечатление, тук си говорихме няколко пъти, че македонците доста така усилено строят оранжерии, дори до някаква степен и изпреварват, въпреки че програмите не са толкова напреднали. Те първа работят напред присъединителните фондове, нашия еквивалент на САПАРТ, нали? При тях е ИПАРТ. Да. Но въпреки това и със собствена инвестиция страшно много развиват оранжерийните стопанства. Според тебе бранша в България изостава или той се движи адекватно, така да го кажем, на търсенето? Не знам как ще прозвучи, но мисля, че малко изостава наистина. Да, в моя поглед е, че малко изостава, което не трябва да е така. Знаете ли, че в Македония работят много млади хора, се занимават с това, което е много важно. Много е важно младите хора да се научат и да знаят и да пробват и да не се страхуват да го направят както трябва, разбира се, това е много важно. Но наистина вчера даже мина клиент, който работи за Lidl Германия и каза, че вчера товари зеле за Lidl Германия, което ще пристигне в България. Аз мога като агроном да ви кажа, че това може да се направи и в България под едни тунелни оранжерии, например. Те там всъщност си подновяват, сега започват да си подновяват оранжериите, но имат и много добри резултати дори в старите оранжери. И просто в момента търсят по-добри резултати и това, че САПАРТ им помага също но наистина там се работи. Работи се. Тоест, ние можем да заключим, че оранжерийното стопанство не е толкова, нали, не е страшно, изисква абсолютно страшно малко земя. Земята в България не бих казал, че е ефтина, но 5 декара земя не е кой знае каква инвестиция. Не, абсолютно. А може да се стартира с много малко оранжерия. Хубавото на оранжериите е, че много бързо и лесно може да надграждаш. Нали? Просто това е идеята, че земеделските стопани трябва да започнат, да опитат, да диверсифицират и да видят докъде ще стигнат. Няма какво толкова да загубят, нали, в крайна сметка. Точно така. Да. Аз не напразно тази година на щанда си съм сложила една снимка, която има послание в нея. Кратка пауза. Ако съдържанието, което правим, ти допада, можеш да харесаш видеото и да споделиш с приятел, на когото би му било полезно. А относно програмата, за повече информация можеш да кликнеш линка в описанието. В България през тези години малко се наблюдава залитане, като се обръща повече внимание на обслужващите сгради, на това, вместо да се обърне внимание на оранжерията, на производството. Да, обслужващата сграда не прави домата. Точно така. И друго, което искам да обърна внимание, блоковите оранжерии могат да бъдат и неотопляеми. Това държа да се знае. Нали, не падат, както казват. Нали, като чуят хората за блокова оранжерия, казват, че тя ако няма отопление ще падне. Не, няма да падне, когато е изчислена, когато е направена професионално, когато е подсилена. Не говоря за инцидентни случаи, като 1 метър сняг или 1,50 м, но климата и последните години се променя страшно много. Още повече покритието е полиетиленово и винаги можете да го смени. В най-лошия случай отиваш и го режеш. Точно така. Да. Така че не е задължително да се изградят
градите оранжерия, Инвестицията в отопление по някой път е почти равна на самата оранжерия. понякога и надхвърля. Понякога и надхвърля, което това е... после относно оранжериите, тук, нали, така, поне живееме в страна, в която има тежка зима, имаше тежки зими и така нататък. И тук хората най-напред мислят как ще се отопляват оранжерията. Мога да кажа, че е по-голям бич лятото за всички култури, дори и за външното производство. И това казахме, че ние зимата не можем да се конкурираме с доматите от Турция. Точно така. Но пък лятото можем да охлаждаме и да имаме реколта тогава, когато няма нито в Гърция, нито в Турция, нито в Испания. В Испания не се отглеждат юли и август, оранжериите са празни. Точно така. Да. Добре, благодаря ти много.